Как се казва? Катрин, дай ръчички, що ми цъпи? На Господа да се помолим, Господи помилуй, Господи Боже наш, на Тебе се молим, на Тебе просто да се отпечата светлата на Святия на Божия петли и да се отпечата кръста на рода и Твоя статут. В сърцето и помощите за отвергна светата на света и всеки лош замисъл на молитва. Отрече ли се от сатаната? Отрекох се. Вярвам в един Бог Отец, Съдържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо. Съчетали се с Христа. Съчетах се. Благословено е Царството на Отца и Сина и Светия Дух, сега и винаги во веки веков. Амин. Велик си, Господи, чудеса Твоите дела, и нямаме достатъчно време да възпеем Твоите чудеса. Амин.